Здравейте! Днес искам да ви покажа новите подобрения, които купих за Камадо барбекюто. Нямам търпение да ги отворя. Това е един холандец Пиро, който е направил грилче верме и керамика за пица. Направил го и го е патентовал за всички марки Камадо барбекюто. Добре, продължаваме натам с разопаковането и да ви покажа нещо много интересно, което ще пробвам веднага. Кошница, в която можете да слагате крилца, най-различни дори зеленчуци. И много важно, касовите бележки не ги показвайте на жените ви, защото не им стане лошо, не за друго. Шишове, шишлици, малки и големи. Ги тестваме днес и тях. Нямам търпение да пробвам абсолютно всичките тези нови придобивки за Камадото, защото то придоби нови размери, нова визия и нови вкусове.